Какво става, хора? Вие сте с канала на истината, мястото, където се разкриват всички тайни в българският YouTube. Днес ще отговорим на един доста важен въпрос, който тормози много фенове. Защо Криската и Анди Студио вече не качват видеа заедно? Някога вие замислили сте се на този въпрос? Аз лично не съм се замислил, но сега ще разберем. Но преди да започнем, разбийте лайк бутон, направо го смачкайте в бой. Абонирайте се с камбанката, защото събирам за колело. Моля, не ме оставайте пеша, моля ви. Каква е истината? Може би сте забелязали, че от доста време Криската и Анди Студио не правят съвместни клипове и всички се задават въпроса: скараха ли се, разделиха ли се, някакви проблеми ли има? Все пак, те са легендите на българския YouTube. Да, казвам легенди с главна буква, защото да, те наистина са такива. Повечето хора си мислят, че е станал някакъв скандал, нещо за пари или нещо подобно, но истината е доста по-различна и ще я чуете само тук, в нашия канал, без абонамент, само за 7,99 за сега. Нали? Истината е проста, но логична. Криската и Анди Студио решиха да се развиват по-отделно. Всеки пое по свой път, за да изгради собствен бранд. Анди Студио вече имат своя напитка Лава Беар и дори нова линия пуканки. А пък Криската също не изостава. Той пусна своя напитка Хак, която малко има вкус на степче, но честно казано не е зле. Сега можете сами да си направите заключението. Когато двамата създатели имат конкуриращи се продукти, е логично да не се промотират взаимно. Освен това, Криската неведнъж е казал в своите стримове, че иска просто да се развива в друга посока. И това е напълно нормално. Хората растат, идеите се променят, пазара се мени, икономиката расте. Ето, например, България скоро влиза в еврото. Това също може да бъде част от фактите. Понякога истината не е драма, а просто развитие. Понякога боли, но най-важното е, че вече с една мозъчна клетка по-умен. А пък ако се абонираш, в следващото видео можеш да получиш не една, не две, а цели 3 мозъчни клетки бонус. Да, правилно чу, цели 3. Затова аз бих действал веднага. Но, ако видеото ви е харесало, пръснете един лайк. Ако пък не ви е харесало, накейтете ме в коментарите. Ама се абонирайте с камбанката, това е задължително. Ако някой не го направи, ще стане проблем. Чао и до следващия епизод от канала на истината.